Мъж стреля с автомат в ромската махла в Пазарджик на фона на багажник пълен с оръжия. Клипчето беше пуснато от самия него в социалните мрежи и предизвика вълна от реакции. Всъщност, кой е стрелецът и арестуван ли е вече от полицията, разказват Десислава Георгиева и Милен Цанков. Запознайте се с Атанас Бончев, по-известен в ромската махала на Пазарджик като Амет. На 31 декември по обяд той показва бойния си арсенал във Фейсбук, показва и как може да го използва. Клипът е гледан от близо 30 000 души, а един от зрителите е полицай от Пазарджик. Така, на 1 януари сутринта, Амет е посетен от МВР и сам предава оръжията си, които според полицията са газови и следователно законно притежавани. Защо идвате тук? Защото искаме да говорим с Амет. Ама, в търсене на отговор, законни ли са пушките, сме в ромската махала в Пазарджик. Амет го няма, но роднините му бързо ни наобикалят. Айде, тръгвайте се, бе! Видяхте, всичко е законно. Описват ни го като скромен човек. Той е такъв срамежлив, добронамерен. Подканят ни и да си ходим. Хайде, защо те така? И отново ни съветват да си тръгваме. Защо ме бутате? Настояваме да се видим с Амет, за да го чуем. Аз го видях. Амет няма да излезе, има обаче кой да защити честта му. Най-нормално се празнува новата година. И така, това не са бойни пистолети. Амет работил в чужбина. Той работил в Германия, в Кьол. Аз отивайте вече! Аз съм болна, имам гривно! Тъй като отказваме да си тръгнем, посягат на камерата ни. Що да снима? Защо да снима? Не въртали, ама какво имате? Насочват ни и бутафорно оръжие. Не ни бутай камерата. Аз съм на улицата и мога да правя каквото искам. Тръгваме си от махалата, без да сме чули Амет. Чухме роднините му, които ни показаха, че не ни искат там. И че ако решат, могат да скрият Амет не само от нас. За новините на Нова, Десислава Георгиева.